PS3-то още. Така, let's go! Така, вие сте със самолет и ние сме с RPG-та, тъй ли? Е, той и аз имам RPG, не знам защо. Ами... няма да кажа. Биги, ами брат... няма да ги бия. Абе, това е нашия самолет. Ще ги разбия. Аз си мога да се разпред футбол. Човек, нашия самолет не стрелят, само това ще ти кажа. Е, как не стрелят, бе? Не стрелят? Еми, трябва да ще не гутаме. Да. Патки трудно ще бъде, бе. It's impossible, oh, impossible. Е, чакай тука за малко, ще ако се разбием. Така. Уау! Мале, какви са тези блохи в небесата? Бум, шакалака, бум, шакалака, давай, бирите. Оли, Итос! От качалки! Мале, ауаху! Ама бутнах го, нали? Абе? Ами да, избута доста. Сега ме кап... ами... не знам, брат. Чайте, чайте, че тука... тук мисля, не се там. Чай, че тука стара лошо. Айду! А, първият рунд, кой го спечели, че не видях? Кой гном бе, Госо? Абе? Ами, не знам, аз не видях. Ужас. Косовете ми... хазарта ли бе? Или нещо не разбирам. Добър вечер, ма френд! Време за излитане! 3, 2, 1, затъгнете кланите! Ужас, не ми се получават ефектите. Ще правя ли? Ауаху! Оу, я, мерси за битовете, бро! Love you! О, кой е гръмна, бе? Добре, бе, защото така ми забива, бе, теб. Така. Let's do this. Чайца. Уу, е. Това е за плюс 10 късмет. И минус 20 шанс за оживяване. Какво ма стреляш, бе, бастун? Чай са. Ох, тос как мина пред мен, шара се самоубия. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Айде, един вече умря. Леле, презареждане! Айде, тос глътна. Ох, как му се размина на тос. Бах. Ай! Оу, тука извадих е баси късмета, човек. Тука извадих е баси късмета. Е, тука ви бихме! Yes, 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 yes! Човек, закачи ми кръка, защото таковах! Ау, ау, да! Закачи ми кръка! Добре, то е няколко човека лепна, това. Оле, ето го! Айде, айде! Не! Оле, то спомина се. Тук нещо не прави. Fuck it! Така. Ви останахте само двамата. Колко? Ти и още един. Пътници сте! Ох, точно! Какво стана, бе? Да, брат, върви! Гръмна, бе. Приключи курса. Гръмна, бе, човек. Стига, бе, малко. Аз поне оцелях. Отивам да ям. Добър апетит, ма френд! Тос, какво прави? Самолета ли сменя? Среди като джихадист. Брат, опитвам се, аз ако съм джихадист, трябва да се таковам. Вчера си струших кръка, пожелай ми да оживе. Брат, ще оживееш бе спокойно. Как го счупи бе, what the fuck? А, хазарте! Гери да не ти тролна с главата на теб.
Така като боулинг топка. Какво стана, бе? Няма да те чакам цял ден. Ох, монстър, какво бе? Ни дей. Ай, то сложи очила. Защо си толкова сляп, бе, брат? Баси. То се остаря. По-малът от мен беше... И... Човека леко така... Избърза с годините. А, не! Отказваме! Ева, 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 ева! Браво, браво! Само така! Абе, то спич, какво направи, бе? Абе, дали, кажи, какво направи този, бе? И той се разхожда там при самолетите, сменя самолета. Оф, ще му смена главата аз след малко. Аз сега в момента гледам Реал Мадрид. Аз се чудя как да го бумна тос. А, ето го, потегли! Да, потегли, сега ще умре. Не бе, брат, махни се, ще се бъгнем и ще умрем тука. Ох, е, а, един вече изхвърча. Оу, oh, yeah, ужас. Bitch! Аз го убих. Както кажеш. Чай са. Тоз път ще карам като професионалист. Damn, bitch! Много сте умни. Аа, самолетите кърмят, а не! Не изпрашим ракетите вече. Човек, тея са много зле! Ау! Някакъв пълен простак, тук вземи всичко. Браво, брат! Браво, ево ти права. Ей, за малко не го целя този. Уху! Добре, те повината се му убиха. О, не. Хайде! Ай, за малко някой шах да го кръцна, хубаво. Чай са. Не виждам пътя. То тук не че има път, де. Ай, съм уби се. Джихади Джонс. Ай, за колко малко. Шах да му откача главата. Абе, аз за първи път не умрях първи. Бас, това е постижение за мен. Хайде! Е, тука надолу с главата няма как да го направя. Аз напред едва го правя пък надолу с главата. Ко бих си бил 17 и стрелирах в Origin, но накрая не ми тръгва, знаеш ли, какво да знам. Ти да отиде. Изчезна ти съобщението, брат. Хайде, бе. Пиши на латиница. Така. Саш има. Like a sky full of stars. Oh yeah. Е, как не го целих, бе? Това съм аз. Какво? Изпусна. Ами... Изпусна някого рунда само. Така. Налаво. Надясно. Надолу. Нагоре. Надолу. Нагоре. Надолу. Фак, бе! Ох, защо? Страх ме да се докосна, защото ще направя лакото. Абе, има един дом на земята, ме. Къде? Какво стана тука? Нещо бръхме. Айде! Мега... Един от нашите се блъсна в мен. Браво. Ами пичове, нека спечелим този матч. Оставяха само още няколко човека, всичките. Тя наше много тъпо се самоубиват, човек. Ами, ако да, не се някои... самоубиват, вие много трудно ще ги убиете. Не, ама то целта да се разпръстем ние тук възможно най-много. Аз следа обикновено до знамето, защото до знамето рядко някой мога да дойде. Е, това е. Скай! Не бе, брат, какво ме буташ? От този тука нещо ме бута. Леле, този как катапултира. Ооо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 oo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 
Абе, спри да ме путаш, бе, брат.
Някакъв тука пара с парашут. Ти да не направим някаква катастрофа. Леле. Брат! Тоест после го кикваш, няма повече да таковам, само ми пречи тука. Ще съм убия и ще го напсувам, ти казвам. Ии, на мега хекса нещо не ми се помиш. Как уцелихте, бе? Тука, добре се фрасна иначе. Аз се се фраснах, вие му убихте. Абе, то спича не е долу, бе. Не знам къде. А, падна! Ах, твоята кожа мръсна! Умирай са! Говедо! Ще блъска той. Какво става, човек? Защо ги няма? Не знам. Кво е ти? Монстър е! Къде изчезнахте, бе? Ей, оттам идва някакъв. Леле, какво прави то спич, бе? Той нещо за про се взе. А това е мега хекса, да. Той може. Той си е добър. Гледам, маймата е един долу и трябва да го изчакаме да умре. Абе, то всички май са долу, бе. Кажи де, човек, ти си такъв. Ти си от тях. Не би има един се разхожда по плажа нещо. Ами то всичките останали се разхождат вече, нали? Най-вероятно, да. Откачам работа. Давай хазарт, от теб се учат. Ой. Кажи им да умират. Така, ево бъл нещо. Гери, как се цели човек? О, пропуснай го. Вау! Не бе! Чай, това може да си го направя за курица. Бомбандират ме. А, оцелете ме! Монстър, оцели ме, брат. Мерси. Така.